целта е хижа Мазават. Вече се станах, направих си туалет, почеше. Аз с това. 3 съм пил кафе. Кафе не съм пил. Дедушко. Слушай, ходиш мен да ги помня. Толкова ли ти са? Това е ли сте? Но... Нима ти беше някакива ти. Не бъде това. Бялко ням. Измислено. Ще ми скачиш на върта. Начесана. Да. Електрик ще кара. Мечка стъпва тук, покато до... Да. Дето беше хубав пътя, може би в ляво тази. Още долу. Да му да един на хубавия път, може би. Слушай. Да. Там говори, па шам да бъде. На те. Тук ще бутам така шо. Кон ма. Кон. Не знам, мой човек. Не знам, май ще бута. Оп! Човек. Оф, аз ма няма. Аз ще го зад... Тук сега кофта да няма група. Не, тук сега гората. Той тук бутаме 100 метра. Тук е шмътна, где е това? То човек за един ден. Долу. Тия корени, морени. 200 лири от Турция. Там ще се прилопил гледа това. От тук. Той колеж ще му се обиди. Тия севлиевските села. Иска да се качва на пикапа. Масив Триглав. Масив Триглав. Заслужаваш си. Мога да кажа аз. Ето го колегата. Муше. Професионално се олях.
На сянка ти гореща. Да, то nisam svjesno. Još dovoljno teža? Не. Ти манеска? При малко. Я тук отдолу. От тази страна. Да, бе, тук има опитваш жарите. Тук си има баня тук отдолу. Надолу. Ми става много кеф. Да, ти си сам, да. После там подминах, защото тя пред мен беше, заминала долу, като подминах в мястото, среща, така обръщах се. Да ни бягате, да. Ниско по едно време. Тук ще направя. Ето и спах малко. Да. Че това показва? Здравейте. Голяма група фанати тук. Ами не сме. Благодарим, лек път. Всичко добро. Партизанска песен, чай да запиша малко. Много хижи днеска. Да, убихме ги. Много хижи. Много хижи, много хора, гледай какво става. Ние го срещнем, ще го има в клипчета, ето го и дедо. Те вчера диджей при нас е страшно. Вече сме в ясно, часа е 1 без 10. Ето вече сме в Казанлък. Часа е 1 часа и 35 минути.